Председателят на Европейският съвет Доналд Туск ще ръководи срещата на върха и ще представлява Европейският съюз заедно с председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Във форума ще участва още върховният представител на Съюза по въпросите на външните работи и политика за сигурност Федерика Могерини, комисарят по европейската политика за съседство и преговорите за разширяване Йоханес Хан и председателят на Европейският парламент Антонио Таяни. Основната тема на обсъжданията ще бъде свързаността по отношение на транспорт, енергетика, цифрова инфраструктура, образование. Целта е да бъдат подобрени връзките както между Западните Балкани и Европейския съюз, така и между страните от региона. След приключване на пленарните сесии от 15 часа, Бойко Борисов, Доналд Туск и Жан-Клод Юнкер ще дадат пресконференция. По време на срещата Европейски съюз Западни Балкани, София се очаква да стане домакин и на разговор между премиерите на Македония и Гърция, Зоран Заев и Алексис Ципрас за името на югозападната ни съседка. Възможно именно в София двете страни да обявят възможното решение на спора, който от години блокира евроатлантическата перспектива на Скопие. Другата среща, която се очаква с особен интерес, е тази между делегациите на Косово и Сърбия. И двете страни потвърдиха своето участие, като президентът Хашим Тачи ще води делегацията на Прищина, а държавният глава Александър Вучич тази на Белград. В 16 часа отново в Националния дворец на културата ще се проведе Световен икономически форум с тема Стратегически диалог за Западните Балкани. В него ще вземе участие президентът на Световният икономически форум Бьорге Бренде и ръководителят на Европейската банка за възстановяване и развитие Сума Чакрабарти и изпълнителният директор на Световната банка Кристалина Георгиева. Именно на този форум ще бъдат представени финансовите ангажименти към проектите на Балканите. За днес е планирана и двустранна среща на премиера Бойко Борисов с министър-председателят на Великобритания Тереза Мей.